И здравейте, аз съм Франкенщайн и от отдавна не е имал клип въобще на Clash of Clans на всичко. Това се дължи от мързелът. Да, мързелът. Така че силва ми, няма да има такъв мързел повече, ще се качват клипове. В момента какво сме ви подготвили? Чакайте да видим, в момента сме ви подготвили атака Флара. Сега исках и балони, но нещо не са ми дали, дадоха ми само трус. А исках и ами трябват балони, защото сега ще ви покажа Флара кой ме е. Така, с кой бях седми номер, бил ме е седмия на 83%. Трябва да го вземем на повече. Мисля си, че ще го вземем на повече, защото все пак не знам. Не знам да ви кажа, вижте, мисля щупя този Art Defense и от тук с драки. Не знам, не съм сигурен. Дай Боже да се получи. Само, че ми трябват балони. Балони, но нещо не искат да ми дадат. От миналия път какво сме се развили. Не помня миналия път какъв беше. Дано не повтаряме едно и също нещо. В момента правя теслите от 5 за на 6 левел, а това се прави от 4 за 5. Имам да я пусна още един път. 6 левел е максът, ако не се лъжа. Да. И щом 6 лева е макса, почнал съм вече с оградките, вижте ето тук, ето тези тук леко почнахме така насам и общо взето като си направя цялата база в оградки 8 левел, тогава мисля по Станхала, защото все пак вижте, чакайте, вижте, виждате ли, големът гоъпнах на втори левел, дадох 60 000 дарк, така че да. И в момента мисля да събера 50 000 за валка. Не знам, ще видя. Чакайте да видим. Има ли балони направени, защото ми трябва много спешно. Няма балони. Добре, трябва ми спешно балони, защото не знам, не съм сигурен дали ще имам да го вземем без балони. Така, нека видим все пак как са ме били. О, Даниел не са успяли да го вземат 42%. В миналия лар и мен също не можаха да ме вземат. Сега ще ви покажа. Драки. Добре. Така и аз ще му щупа така единия арт. Че ето тук е почнал така да ме атакува, не знам, не съм. Да. Както гледаме оттам. Така, нека да го сложим на 2 за по-бързо. Ето вижте, дали са му балон. Да, един балон, който си... но не е му стигнало времето ли? Защото като... останало един Art Defense. Ей, можеше и да не ми взима и Танхала също. Но да, дайте да го сложим на 4, просто ме е дообрало на бързичко. Ето така. И да, общо взето това не успя да ми вземе повече. Не знам какво става с тези балони, трябваше вече да са ми дали. Чакайте, дай да и напишеме. Оп, грешка. Леклак. Чакайте ви, аз единствения ли съм, който не съм атакувал? И 14 номер. И трети. Да ми дадат балони, да е. Армията ми е готова, всичко. Добре, сега да ви покажа в миналия лар какво бяхме направили. Чакайте, така. Не. Беше ми бил, вижте, чакайте сега на лар. Enemy Team. Така, аз бях, чакайте да видим.
Ето го Франкенщайн тук, седмия емалджер. Ето вижте, на 42% ме беше взел, не може, но шестия, да. Все пак вижте, шестия е Танхаут 9, как да не ме вземе. Въпреки, че е доста ръчна Танхаут 9. Доста. Така. Я чакайте свин спеловете, всичко е точно. В момента хора чакаме само тъпите балони. Не знам да някой да е пуснал да ми даде. Хора ще се върна, когато ми дадат балони. Мисля, да, ще се върна, когато ми дадат балони. И ето върнах се. За жалост, да, дадоха ми само 4 балона, ми трябват 5. Не ми се чакаше повече, така че мисля направо да ходим да атакуваме. И да... Направо ходим да атакуваме, според мен така. Гледам, ето. Просто тия сериозна работа. Така... Мисля, че всичко е точно. Чакайте да го погледнем. Да, винаги когато правя такива планове, никога не успявам да го взимам. Но дано този път да се получи както си трябва, защото ще е много кофти, ако не стане. Така, това духа на там, няма проблеми. Айде да започваме. Обърках. Айде започваме. Само без фелове. Така, щупихме го. Аз ще остана впечатлението, че по ъглите има нещо. Няма нищо. Леко лак. Тук така. Малко арчърки. Балоните. Чакайте, че няма фанеме и 50%. Тук по-бързичко, така да могат да го щупят. Надявам се балоните да щупят, че... не знам, дано да успеят. Щупиха ги. Билито на Кинг. Тук малко арчърки. Тук ще ми трябват арчърки. Дано да успея да го взема, че и драконите не са ми много май, като гледам. Така. Взем на 100% хора. Много дракони загубих в началото. Твърде много. Голям фейл стана, честно казано. Голям фейл. Мисля, че ще да го вземем. Доста фейл, че се получи. 2 звезди. Толкова. Опа.